Сестрици? Да. Сестрици, милички. Ами вие ще видите преди мен земята на хората. Обещайте ми, че ще ми разкажете всичко, което видите. Всичко, което най-много ви харесва, защото баба никак не обича да разказва за това. А пък има толкова много неща, които искам да знам. Моля ви, обещайте ми. Обещаваме. Малката русалка по Ханс Кристиан Андерсен. Далече, далече, в откритото море, водата е синя като листцата на най-хубавия синчец и прозрачна като най-чисто стъкло. Тя е много дълбока. Толкова дълбока, че нито едно котвено въже не достига до дъното. Там долу живее морското население. Защото ние не трябва да мислим, че на морското дъно има само бял пясък. Не, там растат най-чудни корали и растения, които имат толкова гъвкави стъбла, че при най-малкото поклащане на водата танцуват като живи. Между тях се гмуркат големи и малки риби, както у нас прилитат птички по дърветата. На най-дълбокото място се издига палата на морския цар. Момичета, елате да отворим прозорците. Вижте, вижте, цяло ято рибки са души да ги нахраните. Ей, бабо! Я виж, виж как засия кихлибарът. Виж, като слънцето горе, като при хората. Бабо, бабо, виж, в ръковините на покрива намерих бисер. Истински бисер. Вижте, колко е бисер. Да. Също като луната горе при хората. Да. Красавици мои. Красавици мои. Голямата градина трябва да се почисти. Ух, бе, бабо. Всяка да подреди своето кътче. Своята лихичка. Не бързайте, де. Не се рискайте. Внимателно. Кога най-после ще пораснете. А ти, дете мое, най-малкото, най-хубавото цвете на нашето царство. Защо си така замислена? Виж твоите сестрици как се гонят между разноцветните клони на коралите. Виж как кичат дългите си златни коси с цветовете им, сякаш са буен пламък. Не те ли радва тази красота, дете мое? Бабо! Миличка, погледни нагоре. Времето е толкова тихо, морето е толкова прозрачно. Но какво е това пурпурно цвете, което свети горе високо, високо? Това е слънцето, детенце мое. То грее за хората. За хората? Разкажи ми за хората, бабо. Там цветята ухаят и всеки цвят има свой мирис, неповторим и различен от останалите. А моите цветя са безуханни. На земята дърветата са огромни и зелени и тамошните риби, които хората наричат птици, пеят тъй силно. А най-хубавото е, че човек може да ги слуша прехласнат с часове. Искам да видя птиците, бабо.
Искам да видя небето, искам да видя слънцето, бабо. Когато навършиш 15 години, ще получиш позволение да излезеш на морската повърхност. Да седиш на лунна светлина по скалите и да гледаш плаващите край теб големи кораби. Бабо, бабо, колко ще бъде щастлива тогава! Опасна е тази радост, дете. Светът на хората не е милостив към нас, морските жители. Страхувам се за теб. Сестрици! Да! Сестрици, милички! Ами вие ще видите преди мен земята на хората. Обещайте ми, че ще ми разкажете всичко, което видите. Всичко, което най-много ви харесва, защото баба никак не обича да разказва за това. А пък има толкова много неща, които искам да знам. Моля ви, обещайте ми. Обещаваме, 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 обещаваме. Добре, аз отивам да се приготвя. Прощавайте. Прощавайте, сестрици, утре ще ви разкажа всичко. Няма да мигна, нито миг, ще те чакам. Какво е това? Кой си позволява да влиза в моята градинка? Да тъпче нежните цветчета? Кой си ти? Но това е... Това е статуя. Не е човек. А това е принцът. Колко е прекрасен. Сигурно, земята на хората ми го изпраща. Толкова се оплаших. Мислех, че е удавник. Мразя удавниците. Те са мълчаливи и тъжни. Ти, принце мой, си от мрамор. Но знам, че там, горе, съществува истинският, който не е така студен и безмълвен. Ще те скрие от всички. Ще посъдя червена, плачеща върба, нейните клони ще галят прекрасното ти лице, а теменужената и сянка ще целува нозете ти, принце мой. Казвайте, сестрици, нямам търпение да разбера каква е земята на хората. Прекрасна е. Прекрасна е земята на хората. Но хората не приличат на нас, морските жители. Как? Ми да, представете си, те нямат опашка. Е как, с какво се придвижват? Ми с какво? С два израстъка, които стърчат на мястото на опашките. Ми толкова са смешни. Не, разкажи ми, разкажи ми, кое е най-прекрасното нещо горе на земята? Най-прекрасното нещо? Ми, най-прекрасното нещо е да лежиш в тихо време на лунна светлина върху пясъчен насип. Насип. И да гледаш, да, да гледаш крайбрежния град, където святкат безброй свещи. Свещи, ама като звезди. Избираш ли? Да. Да, да слушаш музика и да се радваш на тихия звън на многобройните кампанарии и кули. Колко искам да видя всичко това. Да, големия град,
с неговия шум и движение. Да чуя звънът на черковните камбани. Кога? Кога ще мога? Кога ще мога да видя всичко това? Най-хубавото нещо е тази минута, когато слънцето залязва, сестрице. Цялото небе блести като злато, а облаците? Облаците? Да. Не, това не може да се опише с думи. Не може. Аз заплувах насреща им, но в този миг слънцето се скри и неговото отражение по морето и по облаците тихо угасна. Няма по-прекрасен от този миг. Да, обаче най-хубавият миг е когато ти си там, горе, върху леденият айсберг, а косите ти се развяват на вятъра и долу хората се лутат, тичат, крещят, защото корабът им се е разбил в прекрасния леден къс и само ти спокойно наблюдаваш тяхното щъкане. А слънцето... Ах, слънцето залязва величествено зад синия хоризонт. Е, кога ще видя залеза, сестрици? Кога? Аз знам, че ще обикна от все сърце света над водата и хората, които живеят там. И все пак... Все пак няма нищо по-прекрасно от нашия дом под водата. Ето, виждаш ли, и ти стана вече голямо, дете мое. Ела тук, ела, аз ще те пременя, както другите ти сестри. О, бабинко, благодаря ти. Венец от бели кринове за прекрасните ти кадрици. А, на великолепната опашка 12 охлюва, знак за благородния ти произход. О, бабо, боли ме! Така е, който иска да бъде нагизден, трябва да търпи, дете мое. Една русалка трябва да пази достоинството си, скъпа моя. Прощавайте, отивам при хората. Слънцето току-що залязваше, когато тя подаде глава над водата. Съгледа голям кораб с три мачти. От кораба се носеше музика и песни. Светеха разноцветни фенери. Сестри ми, повдигнете ме да погледна през каютата. Искам да видя хората. Но това е моя принц. Какви прекрасни очи има. И усмивката му е като слънце. Колко е хубав! Всички му се радват, всички го поздравяват, всички му се кланят. Колко е хубав! Корабът се разлюля като черупка в развълнуваното море. Той скърцаше и пръщеше. Дебелите му дъски се огъваха под напора на вълните. Главната мачта се пречупи като тръстик. Корабът полегна на едната си страна и започна да потъва. Но принцът ще потъне. Ще се удави. Не! Той не бива да умре. Идвам!
Идвам, принце, ще те спася! Колко е бледо лицето ти! Очите ти, прекрасните ти очи са затворени. Високото ти хубаво чело е също като на моя принц статуя, студено и мраморно. Но ти си жив. Жив си, дишаш. Ето, ще те оставя тук. Тук хората ще те намерят. Само за миг. Само за миг ще го целуна. Ще го целуна. Ще те целуна. Бързо, бързо, дружки мои, елате да ми помогнете. Това сигурно е принцът, чието кораб се разби в скалите с нощи. Да, веднага вървете в града и повикайте помощ. Бързо! Я си ти, прекрасна девойко. Ти ли ме спаси? Аз ви намерих на брега, принце. Радвам се, че сте жив. Почакай. Почакай, прекрасна девойко. Защо бягаш? Къде да те намеря? Принце, дали ще узнаеш някога, коя те е спасила? От тоя ден нататък малката русалка стана още по-мълчалива. Тя разбра къде живее принцът и често пъти при вечер отиваше под замъка му. Понякога вечер момъкът се разхождаше под звуците на музика в великолепна лодка, украсена със знамена. Тогава русалката поглеждаше през зелената тръстика. И когато вятърът развееше нейните прекрасни златисти коси, хората мислиха, че той е лебед с разперени крила. Прекрасни мои принце, ти нищо не знаеш. Не помниш как те притисках. Как притисках прекрасната ти глава до гърдите си, как горещо целувах студените ти устни, за да те съживя ти. Ти си толкова далеч от мен, колкото и твой образ в тази мраморна статуя. Бабо, бабо! Ох, стресна ме, дете мое. Какво има? Ако хората не се удавят, могат ли да живеят вечно или умират като нас? Да, те също умират. Даже животът им е по-къс от нашия. Ние можем да живеем 300 години, но когато умрем, превръщаме се в морска пяна и нямаме дори гробища, за да отиват там нашите близки. На драго сърце бих дала всичките си 300 години живот, стига да стана само за един ден човек. По-добре не мисли за това. Тук ние си живеем много по-хубаво и сме по-щастливи, отколкото хората на земята. Значи, аз ще умра и ще се превърна в пяна. Няма да чувам песента на вълните, няма да виждам повече моите мили цветя и слънцето. Нищо ли не може да се направи, за да получи човешка душа? Не. Не. Само ако някой човек те обикне тъй силно, че да му станеш по-мило от баща и майка. Ако всичката му обич и всичките му мисли принадлежат на теб, и ако той ти обещае вечна вярност, само тогава неговата душа би могла да премине в твоето тяло и ти ще изпиташ човешко блаженство, но това никога не може да се случи.
Той, което тук в морето се смята за най-хубавото нещо, рибешката опашка, там на земята се струва на всички много грозно. За да се считат хубави, хората притежават две смешни подпорки, наречени крака. Бъди доволна от съдбата си, миличка. Да, хората са толкова тромави, толкова смешни. Аз ги намирам за жалки и страхливи. Няма по-прекрасно място от нашето царство. Принце мой, готова съм на всичко, за да се здобиеш човешка душа и да спечеля любовта ти. Докато сестрите ме се веселят в татковия палат, аз ще отида при морската магьосница. Макар че толкова се страхувам от нея, но може би тя ще ми даде съвет и ще ми помогне, не знам. И малката русалка излезе от градинката си и заплува към големия страшен водовъртеж, където живееше магьосницата. Зад него се простираше вълшебната гора. Там дървета бяха лакомите полипи на половина растения, на половина животни. Тя свърза здраво на главата дългите си коси и се стрелна бързо над тях. Най-сетне доплува до едно голямо блато. Сред блатото се белееше къща, построена от кости на удавници. Тук седеше морската магьосница и хранеше от устата си една жаба, точно както ние храним с захар канарчетата. Знае какво ти трябва. Възможно ли е да се изпълни? Макар да е много глупаво от твоя страна, аз все пак ще изпълня желанието ти. Защото ще ти донесе нещастие. Моя малка русалка. Нещастие? Ти искаш да се избавиш от своята рибешка опашка и да получиш вместо нея две подпорки, с които хората си служат при ходене, за да спечелиш любовта на хубавия момент. Какъв брат те? Освен това искам да получиш и човешка душа. Да, искам. Ще ти приготвя едно питие, с което ще отплуваш към земята. Седни на брега и го изпи. Тогава твоята опашка ще се раздели на две части и всяко от тях ще се превърне в това, което хората наричат хубаво краче. Къде е това питие? Дайте го веднага. Почакай, бързай, красавице. Когато изпиеш питието, ти ще изпиташ силни болки. Ще ти се стори, че някой те разсича с огромен меч. Не ме е страх от болката, бабичко. Това не е всичко, глупачке. Тези, които те видят, ще говорят, че си най-прекрасното създание на земята. Ще се пасиш своята въздушна походка. И нито една танцорка не би могла да се движи тъй леко като теб. Ала, всяка стъпка, която правиш, ще ти се струва, че стъпкаш върху остри ножове и нозетите ще се обливат в кръв. Ако си съгласна да спиеш всичко това, готова съм да ти помогна. Да, решена съм. Искам да имам душа като на моя любим. Ама трябва да знаеш, че щом веднъж получиш човешки образ, не можеш да станеш пак русалка и няма да се върнеш никога при сестрите си в бащи на палата. Ох, и това ли?
Няма повече да слушам приказките на своята баба. Няма да танцувам с сестрите си в бащиния палац. Толкова е тъжно това, бабичко. Е? Отказа ли се вече? Не. Не, не съм. Любовта на принца ми е по-нужна от бащиния дом. Ама ако не я спечелиш до толкова, че той да те вземе за своя жена, ти не ще получиш и човешка душа. Ще на другия ден след сватбата на друга жена, твоето сърце ще се пръсне и ти ще се превърнеш в пиян. Съгласна съм. Това ще ти струва скъпо. Ти имаш най-прекрасния глас в цялото подводно царство и разбира се, мислиш с него да омагьосаш момъка. А на твоя глас ще трябва да дадеш на мен. Ако ти ми вземеш гласа, тогава какво ще ми остане? И прекрасното ти лице, твоята въздушна походка, твоите чудни говорещи очи, но това е достатъчно, за да магиосваш едно човешко сърце. Ей! Какво? Да не ти премина вече желанието? Не. Така да бъде. Ето, вземи го. Ако полипите искат да те хванат, когато се връщат обратно, къмпни им само една капка от твоето питие и пипалата им ще се пръснат веднага. От това питие и пипалата им ще се пръснат веднага на хиляди къщета. О, гущери, жали, гущери, моли, гадинки мои, елате, елате да чуете моята вълшебна песен. Русалка видя бащиния си палат. Промъкна се тихичко в градината. Откъсна по едно цвете от всяка леха на сестрите си. Изпрати им въздушна целувка и се издигна на повърхността. Сега ще изпия питието и завинаги ще се разделя с моите сестрици, с моя дом, с всичко, което обичах. С Богом! Искам да видя птиците, бабо. Искам да видя небето, искам да видя слънцето, бабо. Страхувам се за теб. Бъди доволна от съдбата си, миличка. Красавица. Коя ли е тя? Припаднала е. Нозете й са облени в кръв. Сигурно някакво нещастие й е сполетяло. Ще я отнеса в двореца. Къде съм? Нима съм още жива. Но това е... Това е принцът. Аз съм... О, аз нямам опашка. Аз съм човек.
ли си ти, дете прекрасно? Откъде дойде? Никога до сега не съм виждал толкова нежно същество. Ти плачеш. Ти трепериш, хубавица. Защо ме гледаш така? С тези тъжни, кротки очи. Ще ми разкажеш ли коя си? Защо мълчиш? Защо плачеш? Танцуваш. Никога не съм виждал подобен танц. Моя малка намереница. Ще останеш завинаги при мен. Макар и да не можеш да говориш. Ти ще бъдеш неотлъчно до мен в ездата. Ще бродим заедно по горите. Ще слушаме песента на Славея. Не, ние никога повече няма да се разделим. Всеки ден принцът се привързваше все повече към малката русалка. Той обичаше, както се обича добро дете. Но да я направи своя жена, това и през ум не му минаваше. Мила приятелко, ти си ми вярна повече от всички. И приличаш на една девойка, която видях само веднъж. И сигурно никога вече няма да видя. Аз бях на един кораб, който се разби в бурята. Вълните ме изхвърлиха на брега, близо до някакъв манастир, дето живееха няколко момичета. Най-красивата и най-малката от тях ме намери и ми спаси живота. Аз я зърнах за миг, но тя е единствената, която обичам. Когато ме гледаш така, спомням си за нея. Онази девойка сигурно е обречена на манастира. И затова съдбата ми изпрати теб. С теб ние никога няма да се разделим. Той не знае, че аз му спасих живота. Аз го пренесох в гората при манастира. Аз стоях покрита с морска пяна и гледах дали ще дойдат хората. А той мисли, че онази е прекрасна девойка, която обича повече от мен. Ако коварната магиозница не беше взела гласа ми... Не, как ще му разкажа? Ще танцувам? Всяка стъпка е огромна болка, но ще танцувам. Ще танцувам. Може би танцът ще му разкаже всичко. Не плачи. Благодаря ти за прекрасния танц, но се налага да замина. Мила моя намеренице, трябва да се срещна с принцесата от съседното царство, за която ме сватосват. Такава е волята на родителите ми. Но те никога няма да ме накарат да се оженя. Мили мой принце, ако можех да ти разкажа истината, дали би ме обикнал повече от всичко, дали би ми дал душата си? Ако някога трябва да се оженя, ще взема само теб за жена. Мило мое, намерениче с говорещи очи. Само ако знаеш колко съм щастлива. Нали не се страхуваш от морето, мое нямо дете? Хайде, ела с мен. Ела с мен и ще ми помогнеш да отхвърля тази сватба.
приятелко моя, но това е... Това е моята спасителка. Колко е хубава. Тъмносините и кротки очи под тежките клепки са досущ като твоите, намеренице моя. Толкова дълго те чаках, мили принце. Мислих, че си обречена на манастира, хубавице. Аз само учех там, когато те намерих на морския бряг. И никога вече не те забравих, принце. Аз също, ненагледнице моя. Коя е тази девойка с теб, принце мой? Това е неразделната ми приятелка. Тя е няма, но сърцето ѝ е изпълнено с обич. Намерих я на мраморните стълби пред двореца един ден и тя толкова много ми приличаше на теб, че не можех да се разделя от нея. Бъди и моя приятелка, що моят любим те обича. Толкова съм щастлив. Това, за което не смеех дори и да мечтая, се изпълни днес. Аз зная, че ти няма дете, ще се радваш на щастието ми, защото ме обичаш повече от всички тук. Богом, любов моя. Утре аз ще бъда морска пяна. Нищо не бива да пречи на твоето щастие. С Богом, любов моя. С Богом. Вчерката малката русалка, облечена в злато и куприна, държеше роклята на принцесата. Тя не чуваше тържествената музика, не виждаше тържествения църковен обряд. Тя мислеше само за смъртта, която я очакваше, и за всичко, що бе загубила на този свят. Тя знаеше, че вижда за последен път принца, заради когото бе изоставила дома и близките си, бе жертвала чудния си глас и бе търпяла на всяка крачка безкрайни мъки. Сега я чакаше вечна нощ, без мисли и сънища, защото тя нямаше душа и никога вече нямаше да има. Трудно ни откри, но ние сме тук. Знаем, че не можеш да говориш. Магиосницата всичко ни разказа. Затова и дадохме косите си, за да те спасим и да не те оставим да умреш тази нощ. А пък тя ни даде този остър нож. Виж как изкри острието му на лунна светлина. Иди да изгрее слънцето, ти трябва да го забиеш в сърцето на принца. Когато неговата топла кръв опръска твоите крака, те ще станат на риби опашки и ти отново ще бъдеш русалка. Да, и ще слезеш при нас на дъното на морето и ще живееш своите 300 години преди да се превърнеш в морска пяна. Хайде, побързай! Баба тъжи непрестанно за тебе. Бехите и коси окапаха от скръб, както паднаха нашите коси под ножицата на магиосницата. Да, хайде, побързай, убий момъка и се върни при нас. Виждаш ли червената черта там, на небето? След няколко минути слънцето ще се покаже и ти ще умреш. Хайде! Слънцето ще се покаже всеки миг. Ето е кайотата. Тук са младоженците. Какво казаха сестрите ми? Да го убия с този нож. Колко е прекрасна младата невеста. Как нежно е склонила глава на рамото на моя любим.
Толкова са хубави и щастливи. Не. Не мога. Не. Той няма да умре. Тя няма да страда. Махни се, жадно острие, далече. Далече. Там, сред морските вълни. Простете ми, сестрици. Какво е това? Вълните се обляха в кръв. Знае какво ти трябва. Възможно ли е да се изпълни? Освен това искаш да получиш и човешка душа. Да, искам. Чакай, чакай, бързай, красавица. Къде съм? Това ли е смъртта? Но аз... Аз виждам. Ето морето. Кораба. Как ме търсят. Какво става? Какви са тези въздушни същества? Гласовете им са тъй сладки и нежни. Къде съм? Къде съм попаднала? При дъщерите на въздуха, мило. При дъщерите на въздуха, ние летим в топлите страни, където задушният зноен въздух. Топлите страни, където задушният зноен въздух убива хората. И носим благодатна прохлада. Ние пръскаме из въздуха уханието на цветята и даваме на хората утеха и изцеление. Ако в продължение на 300 години вършим добри дела, тогава ще бъдем наградени с безсмъртна душа. Ти, малка русалки, страда и търпя. Пощади принца, не проля невинна кръв, за да се спасиш. И за това се възнесе в царството на въздушните духове. След 300 години можеш сама с добри дела да придобиеш безсмъртна душа. Благодаря ви. Благодаря ви, въздушни сестрици. Ето виждам как принцът и неговата прекрасна невеста ме търсят навсякъде. Те ме обичат и са толкова тъжни. Нека да ги целуна. Нека да ги целуна и ще отлетя с вас, за да търся безсмъртната си душа. Радиотеатърът представи Малката русалка по Ханс Кристиан Андерсен. Драматизация Майя Динева. Редактор Майя Бениеш. Участваха Малката русалка, Деляна Хаджиянкова, Старата царица, Лидия Стефанова, Магьосницата, Бойка Велкова, Принцът, Росен Белов, Принцесата, Йоана Буковска, Първа русалка, Анриета Далова,
Втора русалка. Мими Йорданова. Дъщерите на въздуха. Йоана Буковска и Анриета Далова. Разказвач Николай Антонов. Записът осъществиха Лили Захариева, Никола Великов, Димитър Василев, Силвия Гочева, Валя Бояджиева. Режисьор Златко Гулеков.